Малки титани в готовност за парти край басейна продължава след кратка пауза. Ела в света на най-щурите си сънища. Lego Dreams – изпитанията на преследвачите на сънища. Всеки ден от 9:10 по Cartoon Network. Рекламна пауза. Край на рекламната пауза. Трухал цирене, топка козина от панда. О, канарина кифла. Още една катерица.